са на най-високо място в приоритетите на кабинета. Инфраструктурата е такава. Изключително много средства се заделят както за транспортна, така и за екологична инфраструктура. Виждате, че всеки ден непрекъснато се откриват нови обекти, които улесняват развитието на туризма в България, не само на зимния, но на целия туризъм, защото нашата основна цел е България да се превърне в целогодишна туристическа дестинация. Знаете за последните промени в законодателството, които улесняват почистването на просеките и на пътищата, така че отпаднали дървета и така че да може безпроблемно да има както за електрическо захранване, така и пътищата да бъдат проходими. По информацията, която имаме, има сключени договори както за почистване на пътищата от общинската пътна мрежа, така и от републиканската пътна инфраструктура. Това е основен приоритет на Министерството на регионалното развитие и благоустройство и в частност на Агенция Пътна инфраструктура, така че мога да ви уверя, че се работи изключително много и в тяхно сътрудничество с всички нас, така че да гарантираме безпроблемното протичане на зимния сезон, в частност, включително и за водата. Ние провеждаме регулярни срещи не само в рамките на Министерски съвет. Знаете, че към министъра на туризма има и Национален съвет по туризъм, в който участват всички ресорни министерства на ниво замминистър. Непрекъснато се правят оперативни съвещания и с областните управители. И имаме уверението, че предстоящият зимен сезон е гарантиран с безпроблемно протичане, включително и, както съобщих по-рано, очакваме и ръст на броя на туристите. Благодаря, госпожо министър, за вашето уверение. Госпожо Янкова, вие може да изразите отношение към отговорите на министър Гьоков. Уважаеми господин председател, уважаема госпожо министър, аз не очаквах да кажете друго. Безспорно очаквах да споделите, че държавата е обединена, единна, с всички политики секторни в енергетиката, пътищата, водоснабдяването, в това число и контрола на потребителите и че туризма ще бъде окей. Стоят обаче много открити въпроси. Пътя Асеновград-Пампорово с свлачищата и срутищата, които през това лято не се укрепиха. Стоят въпросите по втори и трети клас пътища с свлачищните процеси, които са ги ерозирали и трябва да вървиш в едната посока, именно когато вървиш към зимните курорти. Стоят си въпросите с има промяна в законодателството за просеките и дай Боже да имаме нормално подаване на през зимния сезон на електричество. Поставих този въпрос